Някои хора се плашат от първите пъти, но не и когато си мечтал за това. Да режисираш изглежда малка задача. Просто навигираш хората и гледаш проекта да върви. Но също както лепилото, ако го няма, всичко се разпада. Да, бях режисьор. Не съм учил за това, нито пък съм смятал, че някога ще стане, но все пак стана. Ето какво научих. Днес ще си говорим за това как да режисираш. Ще ви преведа през почти целият процес на това как заснехме и обработихме едно музикално видео. Ще си говорим за това кое беше добро, кое беше лошо, с кое се справих и с кое не успях. И накрая ще видим самото видео. Така че гледайте до края. Първо, нека си сложа режисьорската шапка. Опа! Това е друга шапка. Да. Окей. След като вече сме изцяло екипирани, нека да започваме. Както казах, режисирах клип за група. Наричат се Църква Филаделфия. Може да ги видите в описанието. Снимал съм и друг път с тях. Но в повечето случаи съм играл ролята и на режисьор, и на осветител, и на оператор, и на сценарист, и на декор, и на гардероб и на абсолютно всичко. Този път обаче бяхме по-голям екип, разполагах с повече хора и успях да разпределя задачите, така че аз да мога да се фокусирам само върху режисирането. Имахме главен оператор, втори оператор, главен осветител, втори осветител, гафър, човек, който се занимава с гардероба, behind the scenes оператор и аз като режисьор. От 8 човека, 7 успяха да дойдат на сета, така че все пак се справихме. И отделно снимахме 3 вокалисти плюс 3 музиканти. Това, което направих е първо да направя мултборд, който да мога да изпратя на абсолютно всички, които ще участват в клипа. Всички вокали, всички музиканти и всички останали, които ще бъдат на сета. Това е може би едно от нещата, които съветвам абсолютно всеки, който ще бъде режисьор, да направи. След като вече имахме горе-долу план, кога ще бъде датата, къде ще бъде локацията и как горе-долу трябва да изглеждат нещата, се захванахме за работа. Всичките снимки бяха около... Значи аз бях там от 3 до 1. Около 9 часа. Аз отидах по-рано там, за да мога да започна да подготвям нещата, като, например, да изчакам осветителя да дойде, за да може да почнем да подготвяме светлините, или пък да дойде оператора, за да можем да почнем да си преговаряме кадрите. Да имаш екип от креативни хора е може би едно от най-важните неща за един режисьор. Нямаше да успея да се справя сам, ако нямаше екипа. Със сигурност всичките идеи, които имах в главата си, някои от хората успяха да ги шлифоват и така да ги направим. Просто чак пример. Имах идея за подобен кадър, но този кадър най-вероятно е направен с кран, който струва доста пари. Ние не разполагахме, разбира се, с този бюджет. И това, което измислихме, беше доста странно, но и може би оригинално. Сега ще видите един кадър, който може да се окаже много скъп. Това нещо тук струва около 10-11 хиляди лева и ще сме го закачили на това нещо, което струва 35 лева. Е стръжка, ще стане много весело. Сега ще събираме целия екип да стои отстрани, ако евентуално падне камерата, да може някой да я фани. А който я фани, печели 100 лева. Това е играта. По-добре да падне. И ето така изглеждаше и финалния клип. Резултата, както може да видите, беше доста задоволителен. Със сигурност нямаше да се справя, ако оператора не беше решил да сложи камерата си върху стойката. Така, много важно. Слушайте ли? Да ви кажа, че в линка в описанието имаме Discord. Да, точно така. Създаваме комюнити или общност. Всяка седмица ще влизам там и ще си лафим. Ще се включваме с видеочат или просто ще си пишем. Може да търсите работа. Също така ще пускам лайв стримове на нещата, които обработвам, където ще може да научите супер много за обработването на видеа и снимки. Другото, което е, ще може да качате вашите снимки и да ги коментираме заедно. Така че отивай в описанието, там има линк, кликаш го и влизаш в новата общност, която е създадена от супер готини хора, креативни, които не съдят, а само критикуват градивно. Чакам ви там. Не е добра идея режисьора да се фокусира върху абсолютно всичко. Неговата работа е като лепило да сглоби останалите звена. Това, което разбрах е от мои минали снимки, е, че когато съм бил режисьор, оператор, осветител и какво ли още не, просто не съм успявал да укрия навсякъде. Каквото да си говорим, главата ми накрая беше изпържена и аз не можех да мисля за креативната част на целия проект. На тези снимки, когато се фокусирах само върху това да трябва да режисирам, нещата се получаваха доста по-лесно. Не само за мене, но и за останалите звена. Хората успяваха да си вършат правилно работата, защото не трябваше да мислят кое след кое следва. Та може би най-големият урок, който научих е, че наистина е много важно да се фокусираш само върху едно единствено нещо.
или може би 2. Зависимост от бюджета. Въпреки това, че аз бях режисьора, винаги оставах отворен за идеи от другите хора. Това, което научих е, че доста от хората на сета се притесняват. Моята работа е не просто да ги предразположа, ами да им обясня какво се изисква от тях. Имахме един кадър, в който трябваше просто като форграунд да се виждат отстрани едни знамена. Там трябваше да се обясни на момичетата, че те няма да бъдат снимани. Идеята е просто знамената да преминават пред камерата. Но също така трябва да внимават да не ударят камерата, понеже камерата е доста скъпа. Отнени време да се разберем, но в момента, в който успяхме да се разберем, нещата почнаха да вървят доста плавно. Друго нещо е, някои от операторите бяха професионалисти, други не. Когато говориш с професионалист, разбира се, е доста по-лесно да се разберете. Но когато говориш с човек, който е любител, трябва да говориш на малко по-разбираем език. Така че бъдете търпеливи към хората, които са на сета, някои от тях са професионалисти, други не са. Не всеки е на еднакво ниво и бъдете предразположени към тях и им давайте съвети как да постигнат това, което искате вие да видите от тях. Друго нещо, което практикуваме и което смятам, че е добро, понеже аз не съм лош човек, но някой път се изнервям. Това е нормално. Особено когато работиш под толкова голям стрес. Това, което обичам да правя е събирам всички хора на сета преди да започнем снимките. Целият снимачен екип, хората, които ще участват в клипа и всички, които ще бъдат на сета. Казваме си някои други неща и това, което правя е, че им се извинявам предварително. Вероятността да им се разкрещя или да ги нагрубя е голяма, понеже работим под стрес. Така че е хубаво да пазим добрите взаимоотношения с хората. Друго нещо, което научих е, че е хубаво да стоиш отворен към идеи. Разбира се, ако си измислил всичко, следвай си плана. Но аз, като за първи път, стоях доста отворен към идеите на хората около мене. Нещата, които предлагаха някой път, не ставаха за нищо, друг път пък бяха добри идеи, някой път аз вече ги бях помислил по различен начин. Но винаги стойте отворени към идеите на хората. Със сигурност следващия път ще помисля за повече батерии на сета. Клипа, който снимахме, не беше най-сложният клип на света, но трябваше да се направят много тейкове. Тейк означава от началото до край. Понеже имахме 3 вокалисти, които ги заснемахме едновременно, и това означава, че трябва да направим поне по 2 тейка на всеки вокалист. Това са 6 тейка от началото до края на песента. Разбира се, трябва да имаш някакви почивки по около 5-10 минути. Тоалетна, хапване и така нататък. След това имаме 3 вида инструменти. Бас китара, електрическа китара и барабани. Барабаните ги оставихме за накрая, понеже най-трудно се поставят на сета. Имаме по 2 кадъра на всяка китара, един кадър заедно двете китари и 2 или 3 кадъра на барабаните. Отделно имахме и момичета, които танцуваха с знамена. Имаме кадъра как танцуват двете и имаме кадъра на всяка една по-отделно. Това са доста кадри. Но нещо, което бих съветвал е: имайте доста кадри. Понеже вероятността някой да се е бъркнал в носа или да се е почесал врата е огромна. Когато се случи това, не може да ползвате този кадър. Понеже имахме една статична и една движеща се камера, тези тейкове, които изброих, са по 2. Следователно, компютъра ми доста трудно се справи с това. Но по-добре така, отколкото да ми липсват кадри, които след това не мога да си върна. Като цяло съм доста щастлив от този проект и мисля, че се получи доста добре, като за първи път режисиране. Със сигурност най-голямата бележка, която се взимам, е това да разпределям задачите на хората, за да може всеки да отговаря за нещо, а не един човек да следи абсолютно всичко, което се случва на сета. Понеже когато всеки отговаря за нещо, хората могат да си гонят тяхната работа. Ако нещо се случва с камерата, разбира се, всеки може да помогне, но главният оператор си гони задачата камерата да работи. Ако нещо се случва с последователността или с кадрите, режисьора гледа да оправи този проблем. Ако един човек отговаря за абсолютно всичко, той просто няма да може да огрее навсякъде. И хората ще стоят и ще чакат него, той да оправи камерата или той да оправи светлината, за да може да се продължи нататък. Оставам няколко кадри тук, но цялата песен може да гледате на първия линк в описанието на това видео. Със сигурност, ама наистина сериозно, ще се радвам да чуя вашите мнения. Пишете ги долу в коментарите, ще отговоря на абсолютно всяко едно и ще ги прегледам едно по едно. Благодаря ви за това, че гледахте, надявам се да съм ви помогнал и в линка в описанието може да видите цялата песен. Бай!